Здравейте! Още една права колонка за съботния ден с 4 мача от малко по-различни първенства, не от водещите, макар че всички са познати. 10 и 10 е коефициента, 10.10 от 4 мача, Тотнам Евертън единица. Казах ви, че аз поне смятам, че Тотнам е сигурна единица, ще го играе тук. Ещорил Брага двойка, 1.87 в Португалия. Юргорден Аек Стокхолм единица. Юргорден тук само ще обясня, две поредни загуби в първенството на Швеция, за което остават 5 кръга до края. След тези две поредни загуби Юргорден изостава на 3 точки от лидера Хекен, като загуби именно от него в последния кръг. Колкото и малък да е шанс Юргорден да се надява да се върне и да спечели титлата, трябва да го преследва. Затова тази висока единица не е за изпускане. И четвъртия матч е Коня Спорт срещу Газиантеп единица 1.82. Тук домакините са трети във времето класиране и би трябвало да спечелят.